Христов. Благодаря за поканата да бъда днес с вас, уважаема госпожо Келбечева, уважаеми дами и господа, приятели, за да не забравя някой, някой няма всички да ги спомена. Георг, благодаря ти, че си отново сред нас, както в Брюксел през конференцията за време на конференцията Знания за миналото, памет за бъдещето, между другото искам да представя и брошурата, която издадохме току-що, за съжаление, в ограничен тираж от събитието в Брюксел. Темата е много болна и въпреки, че се опитват някакси да бъде омаловажена тази тема, че едва ли не, ама какво се занимавате отново с това минало, дайте да гледаме напред, едва ли не да плеснем с ръце и да се прегърнеме. Настояще и бъдеще, зависимо от сенките на миналото и манипулирано от тези сенки, не е добро. В никакъв случай не е добро. Когато погледнем тези графики, които бяха представени и в Европейския парламент за одобрение, примерно към диктатора Живков, 1991 година е било 76% негативно. 2014 година, 25 години или 24 години след това, имаме 55% хора, които одобряват диктатора Живков. Или пък смятат поради това, че така се носи медийното пространство, че тогава се живее по-добре. По различни причини. Сега имат проблем с намиране на работа или не стигат парите и някой им казва, че тогава ходихме на море, тогава бяхме млади, бяхме здрави, обичахме се и като че би беше по-хубаво от гледна точка на сантименталният живот на всеки един от нас. Свързването на това с престъпния режим, обявен от Народното събрание на Република България през 2000-та година на Българската комунистическа партия, е най-малкото наивно. Не заради Българската комунистическа партия има електричество, не заради Българската комунистическа партия някой се е влюбил в някой и е бил здрав, или пък родителите му са му подпомогнали да получи добра подготовка вкъщи и да бъде добър ученик или да бъде добър студент, бих казал въпреки Българската комунистическа партия. Режимът откъсна България от демократичният европейски свят или от демократичната европейска цивилизация за няколко десетилетия. Аз се надявам, че наследниците на този режим поне вярват в това, което техният председател Петър Младенов е изказва като състояние на българската икономика, защото това е една от големите манипулации за социалистическото производство, за какво място сме заемали, колко електрокара сме продавали. Това са малки частици от носталгията, която във всяка сфера на нашия живот ни се прави като паралел. Ама тогава имаше гарантирано това или онова, а сега го няма. Какво ни дава Европейския съюз? По-добре бяхме другаде. Ако няма истината, истината не трябва да бъде нито лява, нито дясна. Тя би трябвало, или историята по-точно, не трябва да бъде нито лява, нито дясна. Тя трябва да бъде обективна, базирана на историческите факти, данни, исторически документи. Аз винаги обичам да чета източника, не интерпретацията на този или друг професор, академик или който и да било, а истината, такава каквато е била записана в съответния исторически документ, пълномощията, които са били дадени, например, на Стойчо Кошанов за преговорите в Кайро, или пък след това неговите данни, казвам един период, или пък това, което е оставил Никола Петков, или който и да било друг, но оригинално, не манипулираното от някой друг. Младите хора трябва да се запознаят и с личните спомени на участниците от този период. Много е важно в учебниците по история. Аз се надявам, това поне знам от ръководството на Министерството на образованието, че в учебната програма ще залегне и това. Не само сух материал, но и докосването спомените на хората. Използването на документални материали. Тук виждам Наско Киряков с прекрасния филм, който направи документален за горяните. Също така филма, който представихме и в Европейския парламент, и за горяните, и за къщата на терора. Това са източници,
спомените на участвалите хора, на техните близки, които младите поколения трябва да знаят. Някой път, даже днес ме попитаха, добре, кое е доброто, което може да вземем от комунизма, не всичко беше лошо. Разбира се, че в един режим е имало и щастливи моменти за всеки един от нас, които сме живели, аз като ученик, по-възрастните поколения и като зрели хора, но те не са пак свързани с благодарност към Българската комунистическа партия, а са свързани с личния живот на всеки един от нас. Със сигурност, ако се търси, има хора, които по времето на диктатурата на Адолф Хитлер в Германия може да са живели също щастливо. Може Хитлер да е имал и бетонни магистрали, които да са били хубави и част от тях да се изпълнят все още по пътищата на Германия и на Австрия. Това не означава, че един елемент може да погаси ужаса, донесъл този режим. Концентрационните лагери, милионите убити в българският мащаб, десетките хиляди убити след 9 септември, изселените, откъсването на България, разрухата в икономиката, предоставянето на страната ни за 16-та република няколко пъти. Не може да бъде така погасено предателството, извършено спрямо Македония, спрямо нашите сънародници там и, разбира се, в Пиринския край. Хиляди са нещата. Нежеланието ни да се обърнем и към... Това го има... Това е балкански синдром. Има го и в Сърбия. Всяка втора улица в Босилеград и в Цариброд се казва Маршал Тито. Има и го в България. В малките населени места все още е Георги Димитров и пресечката Васил Коларов. И никой от местната власт не се интересува от това и смята, че е даденост. Както е даденост, че слънцето изгрява, така е даденост, че улицата се казва Георги Димитров. Градовете, да не говоря с какви очи, ние казваме на нашите колеги от Сърбия, не ние, гражданите на Цариброд, два пъти поискаха от сръбските власти с решение на Общинския съвет за връщане на историческото име Цариброд. Аз като поставих този въпрос в Европейския парламент, премиера Вучич ми отговори, че това не е наша работа да се занимаваме във вътрешните работи на Сърбия. И той е прав, но аз не говоря от мое име, аз говоря, че трябва да се зачитат желанието на местната власт в Цариброд за връщането на историческото име. Но с какви очи, когато ми казват, ами в България, вие какво имате? Имате абсолютно също. Много са тежките теми, по които като че ли не се желая да се говори, но да се така дискутира. Едно е ясно, че България за това, че е изостанала, не е паднала от Марс това състояние. България, че е все още една от най- много е лоша думата, най-бедните, но така по брутен вътрешен продукт и по благосъстояние на населението, една от най-нуждаещите се от солидарната помощ на Европейския съюз страни, не е също даденост от нещо, което не знаеме какво е. Много добре знаеме защо е така и нека да не си затваряме очите и нека да не се опитваме да налагаме по същото това нещо, за което знаеме, че искаме тази и трябва тази европейска помощ, за да наваксаме изоставането, да знаеме какво е то и да го предаваме на младите поколения. За мен е изключително важна и навременна инициативата, не, извинявам се да кажа, много закъсняла нашата инициатива или вашата инициатива за това, но все пак раждат се и слава Бога ще се раждат млади хора, ще зарастват в България, те трябва да намерят щастието си тук и да не бъдат лъгани и манипулирани. Това е за което аз седя и за което подкрепям с душа и сърце това, което правите всички вие, които сме се събрали днес тук. Благодаря на професор Хилбечева и на Христо Христов. Апелирам към Министерство на образованието. Знам от министър Кунева, че тя има желание на ниво Министерство да бъдат променени учебниците към повече историческа истина и към повече материали, исторически, оригинални за този период. Знам, че призива и към, не знам, а призива и към българските учители, които са директно контакта, които имат с младите поколения и те се надявам да приемат това предизвикателство, да младите хора да знаят за собствената си
история. Вие ще видите от малката брошура, която направихме от Брюксел, че тук има много силни думи, написани както от президента на Република България господин Росен Плевнелиев, така и приветствието от министър-председателя господин Бойко Борисов и от заместник министър-председателя и министър на образованието госпожа Кунева с ангажимент по този въпрос. Личното присъствие на министър Даниел Митов също с силни думи по тезата, по темата. Така че имаме на първите хора в държавата желанието младите поколения да знаят своята история. Сега това трябва да се ретранслира и в учителите, в методология, в мотивация това наистина да се случи. Благодаря ви, че сте тук. Успех ви желая от сърце. Каквото можем, Бога, аз и моите, надявам се, голямата част от моите колеги също сме на ваше разположение. Благодаря много на представителите на българския парламент, особено на Георг, който така е мой съмишленик, приятел и по тази тема работиме много така с сърце заедно и ти благодаря от сърце, че си тук. Благодаря.